Участвах в клипа на новата песен на Гергана Стоянова. И разбира се, ще ви взема с мен. Гери, какво правим? Ами нищо, разхождаме се. Съвсем скоро може да очаквате моята първа песен. Знам, ще прочетеш това писмо. Ти го хванах! Дадоха ми едно фотоапаратче и ме превърнаха в папарака. Аз, разбира се, приех тази роля много насериозно. Беше много интересно да видиш как се заснема музикален видеоклип. Този кадър го заснехме няколко пъти. Много се посмяхме и беше изключително забавно. Разбира се, и получих автограф. А новата песен на Гергана Стоянова вече е факт, така че не забравяйте да я изслушате.